Здравейте, скъпи приятели, с поредната порция въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Не мога да открия автора на този въпрос, но самия въпрос е интересен. Това е една идея за това как след края на всеки един от шампионатите ФИА би трябвало да накара отбора, станал шампион, да направи нещо като обучение или да разкрие пред останалите съперници един въпрос, на който другите нямат достатъчно добър отговор. Примерно да разясни работата на задвижващата система, аеродинамиката, работата с гумите и така нататък. Ако всеки един шампион е длъжен да направи това, би трябвало, нали, силите да се изравнят, да стане по-интересно. Да, много екзотична идея, но със сигурност си мисля, че няма как да бъде приложена. Тя противоречи на самата философия на Формула 1, която е състезание между производители, между отбори, между концерни, които в крайна сметка намират по-верните решения за постигането на добър резултат, който пък до него се достига с работата на един или друг пилот. Няма как това да се случи. Да, има някакво шерване на информация между отборите, но то е по-скоро в една съвсем друга плоскост. И да, вероятно всичко това проистича от договорката на Ферари с ФИА, но си мисля, че това е практически трудно за осъществяване. Може да има в някаква степен, в някакво близко бъдеще, примерно търсене от страна, то е най-вече на промоутъра на шампионата, на Liberty, на изравняване на силите с поделяне пак на общи компоненти, нещо, за което доста се говори, примерно едни и същи спирачни системи или нещо друго, с което да се търси изравняване на силите, но не и с това един отбор да разкрие част от тайните си пред останалите. Просто това е и част от състезанието. Ти да разбереш те с какво те превъзхождат, защо работят по-добре с гумите. Такива едни неща, които са част от самото състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.